Здравейте, мои джанки, вие сте с мен и пандата и днес ще играем Spider-Man 2. Да. Не съм. Добре бе. Уоп. Кто? Скучих. Пу! Все едно правиш някой. Честно ли? Сега сме затвора. Ако някой не е разбрал. Ще се зипнем тук. Ох. Don't make it any harder.
Помахня ми помагай. Ти че вас ще почна да бия, бе. Е, какви сте с машини? Добре, ще си го правя. Добре!